Здравейте, това са моите кукли Monster High. Това е Траколора Скарис, Лагуна Ужас Камера Начало, Франки Скарис и Спектра от комплект Пижамено парти. Траколора е облечена с поличка и една блуза. Има черни обувки, много красиви. Лагуна има гердан, много красиви обувки, има перки на краката и на ръцете. Някъде и загубих диадемата, но ще я намеря. Франки има две различни обувки и две различни цветове очи. Едното око е синьо, а другото зелено. Спектра, нейните ръце и крака са почти прозрачни. Има лилава коса и много хубава нощница. Ето това е чашата на Франки. Това е ветрилото на Лагуна. И това е телефонът на Спектра. Трябва да решите косите на куклите си с малък гребен, като този, за да могат да не се разрошват и косите им да бъдат меки и хубави. Защото когато играете с тях, косите им стават малко рошеви и после вече не са така меки и красиви. Ако се интересувате от Monster High, пишете ми коментари. Надявам се да ви е харесало. До скоро!